Вече не е нужно да си у дома, за да гледаш телевизия. Защото сега можеш да правиш това от всякъде, на твоите мобилни устройства. Представяме ти мобилна телевизия Emtel Now. Искаш да гледаш филми, мачове, новини или просто някое сериалче, и то директно от мобилното си устройство. Можеш да преглеждаш подробно телевизионната програма, да си записваш предавания с обща продължителност до 10 часа, или пък да гледаш всичко, което е било давано през последните 7 дни. Разбира се, че можеш да спираш предаванията на пауза, или да ги превърташ напред, или назад. Какво ще кажеш да избираш езика, на който гледаш телевизия? Имаш го с функцията ни за двуезично аудио. Освен това, можеш да направиш списък с любимите ти канали. Отиди на любими, кликни на Създайте нов списък и после на Запази. След това, избери каналите в желаната от теб последователност или ги подреди един под един, като ги влачиш. И това далеч не е всичко. За да ограничиш избрано съдържание, просто блокирай съответния канал. А ако не искаш детето ти да попадне на неподходяща програма, на помощ идва функцията Родителски контрол. Регистрирай до 5 устройства, от които да гледаш каналите на Emtel Now, и създай различни профили според различните предпочитания на зрителите около теб. Как да се регистрираш? Стъпка 1. Влез в emtelnow.bg и секция Регистрирайте се. Стъпка 2. Попълни данните си и изчакай потвърдителния имейл. Стъпка 3. Отвори потвърдителния имейл и кликни на линка. А той автоматично ще те препрати в emtelnow.bg, където продължава регистрационния процес. Стъпка 4. Оторизация. Какво да попълниш в полето номер на услуга, абонаментен номер? Ако си клиент на Emtel, въведи номера на услугата, а ако си клиент на Blizu, абонатния си номер. Ако не си сигурен за съответния номер, натисни бутон Info, за да разбереш къде да откриеш своята клиентска информация. След това попълни ЕГН-то си и накрая стъпка 5. Когато всички стъпки са преминали успешно, е необходимо да приемеш условията за ползване. Накратко, това е Emtel Now. Сега вече можеш да си сигурен, че Emtel и Blizu ти дават повече.